втория ден на традиционните септемврийски геомилеви дни започна в парк Александър Стамбулийски с поднасяне на цветя пред бюст паметника на големия български поет и публицист, основен представител на експресионизма в българската литература. Сред присъстващите бяха представители на община Стара Загора, на Международната фундация Геомилев и къща музей Геомилев в Стара Загора, родственици на поета, и следователи на неговия живот, граждани. Председателя на Международната фундация Геомилев Иван Границки припомни за творчеството на символа на българската трагическа национална съдба, оставило дълбок отпечатък в новата българска литература. Днес поднасяме за пореден път цветя пред паметника на Гео Милев, но всъщност Стара Загора поднася духовните си цветя пред паметта на един велик наш съотечественик, загинал за праведна кауза, за справедливост, за свобода и за достоинство. В годината, която преминава под знака на 120 годишнината от рождението на Гео Милев, внука, професор Андрей Аврамов, заяви, че неговия дядо си остава актуален, непредсказуем и гениален. Ние няма да можем да му се издължим, защото това, което той е направил и за културата, и за каузата, за която е живял, ние не можем... И аз поне не мога да се добера до нея като ниво, като европеизиране на българската култура и така нататък. В този смисъл това, което ние правим като фондация на Гео Милев, това, което общината, това, което града, това, което театър Гео Милев прави, това, което музея Гео Милев прави, е една малка дан към неговата личност. И дано така продължи да опазим това име в тези трудни времена, защото той е носител не само на културата, той е носител на българския дух, това, което ни нужно сега. По традиция, след поднасянето на цветята, представители на организаторите на събитието се срещат с ученици от Старозагорско училище. Тази година срещата се състоя в гимназия с преподаване на чужди езици Румен Рулан. От 14 часа в залата на регионалната библиотека Захари Княжески започна научна конференция на тема «Нови изследвания за Гео Милев». По-късно в градската художествена галерия беше открита първата за България изложба на художничката Рейчел Бриджит Еванс Касабов, съпруга на брата на Гео Милев, Борис Касабов. Традиционната награда Гео Милев беше връчена на професор Александър Шурбанов, български учен, писател и преводач.